Казвам се Русалина Игнатова и съм сертифициран обучител по програмите на доктор Томас Гордън. Вече 1 година съм треньор на родители, поели своя път към усъвършенстването в така сложната концепция на професията родител. С тази моя дейност се избрахме взаимно. Аз от позицията на родител, който срещаше затруднения във възпитанието и изграждането на навици и отговорности в своя син. Програмата Трениране на успешни родители дава инструменти, с които всички ние като родители можем да се справим с най-големите предизвикателства именно в тази професия. Винаги се вълнувам при срещите и разговорите си с родители. Това за мен е един невероятен обмен. Нека поговорим за митовете на родителското поведение. В програмите ние винаги разговаряме и обсъждаме именно родителското поведение. Всеки един от нас се открива в някой от тези модели. Да поговорим за авторитарния подход, който някои от нас прилагат. Уважаеми родители, това е подход, който ние като властимащи налагаме върху своето дете. И сега нека помислим обаче и за последствията, които този подход дава, за да разбием заедно този мит. Прилагайки властта си като родителски авторитет, която често се изразява в даване на готови решения, съветване, заповядване, ограничение на вид дейности, това събужда в децата всичките им съпротиви. Ние срещаме упор, абсолютно с цялото си същество сме готови отново и отново да приложим тази власт. До какво води това? До къвги, неразбирателства, лъжи, измами към нас самите. Това ли искаме? Едва ли. Другия подход, който разглеждаме, е либералния подход. Какво се изисква от него? Отиваме в съвсем другата крайност. Свобода. Даваме свобода на мисли, на действие, на постъпки. Какво обаче е свободата? Това е изключителна отговорност, на която все още обаче децата не са готови да поемат и отговорят. Ние сме хората, които трябва да демонстрираме тази свобода по начин, по който да съобщим и изградим ценности, по начин, по който да заявим на това дете, че то е важно, както неговото здраве, така и неговото бъдеще за нас. Защото либералният подход води след себе си едно усещане в децата: не съм важен, не съм ценен, никой не се интересува от мен. За съжаление, често при цялата ни грижа да изберем единия или другия подход, винаги нещо се случва. Много родители питат защо наказания и награди просто в един момент спират да действат. Нека помислим заедно защо. Защото наградите правят детето зависимо. Зависимо от родителя, от авторитета. А наказанията го лишават от нещо важно за него. Някоя негова нужда. Скъпи родители, нашата общност от обучители по модела на доктор Томас Гордън е на ваша страна. Заедно с вас правим професията родител така хармонична, удовлетворяваща както нас, така и децата ни. Спомагаме за изграждане на силна връзка между тези две фигури, не само за в момента.